Какво сте хора, аз съм Сето БГ и това ще е последен опит да заснема този клип. Край, просто омръзна ми, вече сигурно 9 или 10 път снимам този клип, опитвам се снимам на CS, но шибания бандикам бъгва и да. Тук му когато заснемах правилно клипа ми се обади. Да, тук при мен е Алексо. И аз съм малко... така както виждате Good Knife, този про, който го виждате ето там, е хак. Ето този, който току-що убих, е хак. До преди малко имам го на клип и ще изрежа клипа и ще го кача. Имам доказателство, че той е хак. Окей, Лекси Брал и ти го уби. Така тук при мен е Алексо, ако не казах. Окей, ще стрелям, един рун, че сега ще игра само с даблклик на пистолета. Окей. Ще направя един клип с даблклика. Окей, адски е бърз. Така, надявам се Лекси да се чува, защото ако не се чува, шит работа. Окей, ето го пак про. Влиза, ето, вижте, ето. И сега той ще спечели про. Защото шибания про... Окей, сега наистина създава клик. Той лети! Ма, не виж, че той лети. Виж, той летеше е тук по средата на мапа беше. Ще го видиш на клипа. Гледай. Окей, няма смисъл сега тук си играем. Да играем, ще изчакаме и така колко да свърши всичко. Окей, аз мой ще убивам. Окей, хора, ще игра малко с даблклик, защото тук се е видяло, че хакерите нема спрат да хакват. Та, малко с даблклика ще потъкам. Така. Окей, даблклик. Момче, от този даблклик цялата ми мишка трепери. Ох, Лекси, я стой да видя само колко време остава. 12 минути, окей. Ще изиграем тук целия рунд и това ще заклипа, защото вече почвам да си изнервям с този клип. Надявам, наистина се надявам Лекси да се чува, защото Лекси, я говори малко по-силно. Какво нищо е? Казах ти говори по-силно, не да кажеш нищо, омага. Окей, наистина ще игра накрая с даблклика, защото вече почвам да се нервя. Ето, гледайте. Ох, леле, вие си това Monster Energy, къде се пише? Нали, Любо? Стига си ебал хора в газа, бе. Свършихме най-накрая. Окей, още малко ще поиграя и това ще е за дедовец за клипа. Окей. Ами, още 5 кила ще направя от второто такова и това е. И аз той само да видя колко време съм снимала, връщам се след секунда. Та върнахме се. Окей, ти от кой лезна? Аре, терористи. Терористи влизай. Ама какво става при тебе, бе? Окей, един кил. Съм терорист. Секси бабе. Секси бабичко! Исках фърст кила да е мой. Ми ти се кръстил така, секси бабе. Секси бабе. Ти си секси бабе. Офай стига е. Но ама за какво прави той про тука? Майка ти Самсунга! Колко кила съм? Един. Окей, про пак започна с хака. То се видял, че няма да успеем да направим 5 кила. Ето го. Про.
То спро е сега тук на тебе ти. Хопеш, бе. Бре! Удри, войче! Ще стана 5 и свършвам клипа. Окей, наистина ще играя с даблклик. Не, аз от половин час не ти обяснявам, че той е хак. Ти се чак сега казваш, баси хаковете. Гледай го той про, бе. Не те, а той. Про е с пушка. Не виждаш ли? Про е вече на калашник. Гледай, уби всичките. Ама ние сме само двама. Ама ти не си от мене. Не, аз... Окей. Без да искам. Не, по-точно не без да искам. Ами то само ме пусна. Нали знаеш, че той през стената те стреля? Ето, вижте, имам доказателство. Ето, вижте. Сайнбот, ето. Този. Аз ще го... Ей, човече, ще убивам про. Ще го убивам. Имаме. Нямаме. Гати. Гледам, че това вече на картешницата. Що пак таблета, бе? Ти вече го щупи веднъж. Гледай, той е 72 кила! How to be a shit hacker. Това е. Гледай. Така, хора, ако някой от тук не знае какво е даблклик и се ще се чуди, защото повтарям от много време. Това е даблклик. Окей. Стойте, сега ще го демонстрирам. Значи, това е даблклик. Стреля на максимална скорост. Аз не стрелям през стената. Стрелям по стената. Pick up your пишка and fight. Така, ето виждате моя Hussman Knife. Така, сега специално за 120 тук да погледне Hussman Knife. Такъв му пожелавам в CSGO, както и на Darkside BG. Както и на Devil 742 и на... как му беше стима на Бацо? И на още едно момче, Сашо. Го пожелавам. Ако гледат този клип, да им се падне. Омага! Аз ще се варя тук в казана. Джорджано отива на купон. Пей! Ей, стой! Аз ще ти кажа кога да почнем да пееш. Пей! Пей, бе! Гледай, пей! Аз съм в казан в момента! Тук в храмовете има казани. Unstoppable! Окей, защо не си пускам даблклика? Ракичице, светая мъченичице. Джорджано!